Защо реши да се появиш на екрана? Пороците са навсякъде и обществото ни губи посоката. Порокът е привлекателен за днешното общество. Защо смяташ, че тази матрица може да бъде разбита? Отговор на този въпрос се крие там, където човек се изправя срещу себе си и собствените си страхове. За мен това място се нарича Академията. Звучи като нещо познато за теб. Академията върху твоята лична история ли е изградена? Тя е резултат от моите битки и предизвикателства през последните 10 години. Именно трудностите по пътя ми ме отведоха до там да се опъва на принципите й. Всички ние живеем в свят пълен с трудности и доста често се случва така, че проблемите ни са сходни. Кажи ни как стигна до тук, до момента, в който би искал да преодолееш своите граници. В по-голямата част от живота си съм бил в ситуации, в които единствено принципите на Академията сме вкарвали в правия път. И дори още като дете осъзнах колко важно е да бъда активен, за това да формирам един силен, стабилен характер. Но това не изисква ли много жертви от твоя страна? Кажи ми какво те кара да продължаваш. Вярата в мен и мечтите, които имам. Претърпял съм материални, емоционални катастрофи, получавал съм много удари под кръста. Броят на неуспехите ми надхвърля този на успехите ми, но нищо от това няма да ме спре да бъда консистентен в преследването на онази моя версия, за която вярвам, че съм роден. По думите ти усещам, че имаш силна воля. Как смяташ, че това би помогнало на другите да преодолеят себе си? Иска ми се хората да повярват, че докато са живи и са на крака, имат време и възможност да променят живота си. Дори за онези, които са отворени да се учат, всъщност допускането на грешките е най-силният път към успеха. И като говорим за успех, всъщност вярвам, че той не е по рождение, той не идва даром, а всъщност всеки един, който е постигнал нещо, има своята драматична история. Разграничаваш ли се от безхарактерните хора? Да, разграничавам се от тях. Хората днес са в капана на собствените си страхове и на обществените предразсъдъци. Не мога да приема, че някой ще чака друг да дойде и да му поднесе уреден живот на тепсия. Не мога да приема, че за всичко държавата ще е виновна, съседа ще е виновен, шефа ще е виновен, дори котката, която спи на килима, и тя за всичко е виновна. Бих казал, че имам алергия и непоносимост към хора, които се оплакват от всичко и не взимат живота си в ръце. А не мислиш ли, че на тези хора може просто да им е трудно? Не им е трудно, а им е удобно. Всеки човек без воля би намерил всякакъв вид оправдания само и само да не вземе живота си в ръце. Но, за щастие, в този мой проект се съдържа правилната формула за излизане от зоната на комфорт. Очевидно имаш готов план. Хайде да го чуем. Да, имам план, който нарекох 30 стъпала към новото ми аз, или иначе казано, това са 30 епизода, в които ще представя 30 спортни дисциплини. Идеята е да отворя очите на обществото за най-силната съставка на дълголетие. Доста често знаеш, че хората избират краткия и лесен път. Как ти ще промениш тяхната призма и ще ги накараш да видят и този друг модел на израстване? Искам обществото ни да види фундаменталния принос на всяка една спортна дисциплина към останалите аспекти в живота ни. И за това ще ми помогнат професионалисти, които са се доказали в своята област. И тук бих казала, вън от зоната на комфорт. Точно така, няма нищо по-пагубно за личността от зоната на комфорт. За мен тя е капан, който трябва да бъде обезвреден, и това ще стане в 3 основни стъпки. Желание, воля, дисциплина. В този ред на мисли искам да те попитам нещо. Ти успял ли си да преодолееш своите страхове? Битката със себе си ни съпътства през целия ни живот. Нека кажем, че съм постигнал момент на осъзнаване, момент, в който си давам ясна сметка, че всеки допуска грешки и независимо от това на каква възраст е, трябва да знае, че държи правилната формула за успех в ръцете си. Звучи ми много убедително, но защо точно спорт? Защо не, например, някоя луда петък вечер? Хубав въпрос. Нека си представим човешкото тяло като една химическа лаборатория, в която се осъществяват множество процеси. Научно доказано е, че спортните дейности и физическите активности като цяло допринасят за оптимизацията на тези процеси. Това е един много сложен механизъм, който дори няма нужда да разгадаваме как работи, а просто да му се доверим. И сега един последен въпрос. Кога и къде да очакваме Академията? Очаквайте скоро в моя YouTube канал и за повече информация следете социалните ми мрежи.